Отглеждаш тревни площи, зеленчуци, овошки, цветя. Как ще ги поливаш всички по-отделно? Rain Dial е програматор, който се монтира на закрито и управлява поливни системи с 4 или 6 зони в зависимост от модела. Захранва се на ток. Разполага с 2 програми за работа, всяка с 2 стартови времена и седмичен календар, в който можеш да избираш индивидуално дните за поливане. Има екран с защитен капак и индикация за изтощени батерии. C-Dial може да се свърже към датчик за дъжд, а при добавяне на реле управлява и водна помпа. Нека видим как се настройва. Добавяте стандартни батерии, 2 броя 2А. Те служат за пазене на паметта. Отваряте капачето на програматора и свързвате с трансформатора от комплекта. Завъртате бутона по часовниковата стрелка на Set. На дисплея се появява настройка на текущия час и ден от седмицата. С бутоните плюс и минус настройвате час и дата и потвърждавате с Enter. Програматорът разполага с 2 отделни програми, маркирани в различен цвят. Всяка програма има по 2 стартови времена. Завъртате бутона веднъж надясно. С плюс и минус задавате времето на стартиране на поливките и потвърждавате с Enter. С този бутон достъпвате и стартово време 2, което се настройва по същия начин. Завъртате бутона още веднъж надясно на втора позиция към същата програма. На дисплея е обозначена зоната, която настройвате. С плюс и минус задавате времето на стартиране на поливките, потвърждавате с Enter и преминавате към следващата зона. Завъртате бутона още веднъж. С Enter се придвижвате през дните от седмицата. С плюс добавяте, а с минус премахвате ден от календара. Когато сте приключили с настройките, върнете бутона на Auto. Завъртате бутона на ръчен режим. Натискате Enter и програматорът пуска всеки кръг по 3 минути. Ако желаете да пуснете всеки кръг по-отделно с индивидуално време за работа, първо с бутона плюс преминавате към настройване на първа зона с желаното от вас време. С Enter преминавате към следващите зони и накрая програматорът индикира, че поливането започва. Спирате ръчното поливане принудително, като завъртате бутона на Off. Завъртате бутона на бюджетната функция. На екрана се появява индикация за 100%. Може да намалите времето за поливане до 10%. При по-сухи периоди избирате стойност в интервал до 200%. Това повишава времето за поливане. Настройката е приложима за всички зони и програми едновременно. Завъртете бутона в позиция Off.